телите. Вече сабскрайбнахте ли? Ако Между не сте, другото- не сте за този канал. Между другото искам да ви кажа, че това дето пригласяше миналия клип беше сестра ми и... По-малката сестра. Да, и майка ми до някъде. Може да опитаме с сериали. Не! Добре. Професии, лесно е Да, на професии. дай професии. Добре, професии са. И най-якото, че хората могат да видят къде цъкваме. Значи, сега Симона започва. Аз съм компи, между другото. Шътма. Харема. Аз пазя. Какво Аз пазя. Охрана си? Не. Има пазя в името си. Пазач? Да. Не. Фак. Не. Fuck you! Фръцо. Манекенка! Но ни професия. Манекенка! Не. Дай подсказка. То се махна. Дай, добре сега. Заради една тъпа реклама. Добре сега това. Дай пак професии. Аз командвам. Командир. Да. Фак! Мони, ужасна си в това. Ти можеш да виждаш Аз съм лекар и съм само на един човек лекар. Самостоятелен На лекар. лице. Личен лекар? Да. Не. Рисувам много и съм идиот. Не, рисувам много. Художник. Да. Не. Да. Инструктирам те. Инструктор. Да. Фак. Майната ти. Не знам какво. Яс. Стюардеса. Тази деца е в автобуса. Да, вярно! В самолета, стюардеса. Лекар научи? Очен лекар. Да. Ще ти го покажа. Сержант. Да. Не, честно, Сори. ти го казваш. Да, бе. Тренирам те. Тренировъчник. Ужасно съм зле. Треньор. Да. Давай. Аз се занимавам с биология. Биолог. Да, не успя. Кой беше? Биолог. Да, сериус. Добре, сега ще играем този път на друг дек. Този път ще играем на предмети. Покемон. Да, бе, гледай си работата. Да, ти нищо не знаеш за покемон. Предмети. Сега. Да ни се падне чук, ще видите каква изненада сме ви подготвили с чук. Ако гледате Майли Сайръс. Окачаме на Коледа. Елха. Да. Не да окачваме. Аз мога да свиря на... Пияно. Да. Карам сърп. Без въто. Сърф. С П накрая, не с В. Сърп. Да. Как караш сърп? Вълнена дреха. Пловер. Да. Нещо за отопление. Печка. Друго. Камина. Не. Дядо ми. Тук седи и се включва. Радиатор. Да. Снимаме с... С дядо ми. Не, не казай, Марти, бързо. Фотоапарат. Не, другото. Камера. Да. Жените си слагат. Дядо ми. Не, стига това. Огърлица. Да. Дядо Аз се ми. изкачвам и падам по... Да не казай бързо. Дупе. Не! Дюшек. Не изкачвам Не, се. бе. Той е така. Планина. Ето го. Не. Стълба. Да. Къде Не, ви дядо ми. стълба, бе, хора? Цип. Близо. Не, дядо ми. 8. Дали ще играем само на това, защото този път епизода ще бъде много повече. Аз искам, може ли аз да играя? Дени, само не като е клип, просто. Сори.
Само докато е клип, че играем нещо, то в принцип ние го снимаме. Казвай. Чакай, ще ти го покажа. Не съм част от играта ви, защото не... Дисекция, обаче без диск. Секция. Да. Хвърлям Диск. и се забива. Фризби. И се забива. Перо. Перото. Копие. Да. Омага перо. Това. Там. Радиатор. Да. Покривам масата с... Покривка. Да. Омага. Чета. Книга. Да. Не. Свиря на... Пиано. Не, китара, Да. банджо. Банджо. Какво свети? Лампата. На небето. Слънце. Да. Какво свети? Давай. Майли Сайръс слиже. Я пак, Да. Майли Сайръс слиже. Чук. Да. Не успяваш. Паля. Здрасване. Свещ за кибрид. Да. Пише на пътя с... Тебешир. Да. Не. Фак. Да, 9. Престанете да викате. Това ни беше изненадата с чука. 6 минути, както е видях, Още един даже път. почти Още една 7. И за следващия път още една игра. Да ви напомня да се абонирате и да се лайквате. И Още една до игра. Не, скоро. още една игра.